Сега една тема с продължение от Русе. Защо се провали втори опит да се намери изпълнител на бъдещия закрит плувен басейн в училище Васил Левски, след като избраната строителна фирма изпадна в несъстоятелност? Опитваме се да разберем какво следва от тук нататък. Ще има ли басейн? Какви са проблемите? Какви са спънките? Теодор Стамболиев предава на живо. От, както каза Тео, един проект, който би трябвало да бъде красив, но в момента стои само неговото скеле. Даже го няма и скелето. Да, така е, Мариана. Само се виждат някакви стърчащи арматурни железа от основите. Жалко, че няма как да можем да ви покажем дупката, която е изкопана, но нещата общо взето са спрели до тук. А иначе проектът наистина е много хубав. Предвиждаше зала с 600 места, голяма спортна зала, която ще се ползва освен от децата от училище Васил Левски, най-голямото в Русе, ако не се лъжа. Тя щеше да приютява отбори по хандбал, баскетбол, волейбол, щеше да се ползва и от местни клубове, спортни, естествено по специален график. Под нея щеше да има и 25 метров плувен басейн с стандартни дълбочини, който също да може да се ползва от деца, спортни клубове, а защо не и от жителите на квартал до Дружба, в който се намирам, или съседния квартал Чародейка. Така или иначе тези неща са спрели и може би не е ясно още кога ще продължат. Но нека да видим какво мислят жителите на този квартал, които всеки ден минават покрай тази дупка и спомнят ли си въобще за какво е този строеж. Вижте. Нещо като басейн ще да бъде с тази случай, такви съблекални ще да има. То не може би с такова. Но повече. Ето доста време си ги. Може би година и половина, две вече. Трябваше да бъде басейн, ама спряха строежа, не знам защо. Пари ли няма, не знам. Много грозно е, изключително грозно. Аз съм учила тук, моето дете голямото също ще учи тук и се надявам поне до тогава да го направят. Много лошо, защото и деца лятото ходят там, играят, нали? Може някой да падне, да се нарани. Толкова се окопаха и накрая оставиха една дупка. При една-две години имаш паднало дете в дупката преди лятото. Би трябвало да се вземат мерки поне от общината ли, откъде. Не знам, общински проект ли е, на училището ли е. Този отговор ви го давам веднага. Това е естествено инициатива на общината и тя отговаря за реализацията му. Да, взети са мерки за безопасност. Видяхме, че навсякъде е заградено с мрежи и платна. Но какво ни разказаха от самата община? Идеята е започнала да се реализира евентуално около 2020, сключен е договор с фирма, но в един момент договорът е разтрогнат, защото фирмата не е в състояние да продължи работата по финансови причини. После, естествено, се обявяват две нови обществени поръчки с приблизителна сума около 4 милиона и половина лева, но няма желаещи. А какво ни казаха от общината реално за проекта? Вижте. От тогава са обявени още две процедури за завършване на обекта. Това е било октомври 2023 година, процедура, която е била публично състезание, но е прекратена през ноември месец поради липса на подадени оферти. Декември месец 2023 година отново е публикувана обява за пряко договаряне, която е прекратена през януари 24-та година, отново поради липса на кандидат. Стойността е била около 4 милиона и 150 хиляди. Така, на този етап обмисля ли общината да продължи с опитите си да си доизгради този басейн, който е започнат все пак? Да, общината ще продължи, не се отказва от завършването на обекта. Добре, а сега правена ли е реална оценка на фона на инфлацията, която е в момента, колко ще струва? Горе-долу, естествено. Всичко е динамично. Очевидно ще се наложи нова актуализация на количествено-стойностните сметки, тъй като две обществени поръчки са стойност 4 милиона и 150 хиляди близо и нито една подарена оферта, което подсказва, че средствата са недостатъчни за изграждането на обекта.
Както виждате, историята ще продължи, но все пак има воля за продължаване и за завършване на този иначе красив план обект, от който наистина имат нужда децата тук и жителите на квартала, както и много спортни клубове, защото в Русе басейните за свободно ползване не са чак толкова много. И като казвам за свободно ползване накрая, искам да съобщя, че от общината казаха, че любимият на басейн градски в градския парк на поколение русенци, известен като парка на младеща, би трябвало да бъде завършен до началото на лятото, предполагам, или поне в разгара на лятото. Така поне ни казаха. Това е от нас. Ами дано да правят точни сметки и планове Тео и Русе да се здобие с басейни, защото спорта е здраве, особено плуването пък е много полезно за всякакви хора, всякакъв калибър. И дано да не остана най-вече така това скеле, ако няма да има басейн, поне да не е такова грозилище това там. Но ние ще следим тази тема. Тео, благодаря ти.